Ти си реката с мене, ти си моя светлина. Ден за борба с наркотиците. При вас живот за борба с наркотиците. Ние вече сме се преборили. В принцип, аз съм малко от повече време в Бетел, така че мисля, че вече съм се преборил, но все още не съм, смятам, че все още не съм готов да излеза с живота събора навънка. Доброволно ли отивате в... Значи да, при нас това всичко е доброволно и значи всичко е на... Никой на сила никого не държи там. Всеки може да влиза когато си иска и може да излезе по всяко време, не е никакъв проблем това. Когато ти дойде, когато той дойде, Ангел, когато Ангел дойде в комуната, какъв беше, има ли разлика? Значи разликата е огромна. Той сега поне с 15 кг отгоре. Като го гледаш така сега. Да, и физически се променя. Значи първото нещо, което виждаш, това е физически се променя един човек. Всички, които идват, поне с 10-15 кг всички качват. Понеже постоянно се храниме, на режим си имаме някакъв, спира се пушене, всичко, нищо няма при нас такова. Към 8:30 почваме работа, значи остават момчета, които са в къщата и другите момчета имаме магазин втора употреба в София, извършваме транспорт и с такова, поне през това се издържаме. А в къщата предимно имаме животни. Работите, за да се издържат. Да. Самата комуна. Трябва да има отговорности, не може да пропилява живота си. А преди да върши нещо полезно. Преди комуната какви отговорности имахте и как също стигнахте до тази комуна? Какво става? Аз лично преди комуната, да ти кажа честно, нищо смислено не съм свършил. Съвсем сериозно. Правил съм всичко заради себе си само. На 33 правил съм всичко само заради себе си и заради удоволствията. Не бях склонен да се лишавам от тях. А защо живееш така безсмислено? Това въпрос си го задавам почти всеки ден. Знам ли, може би съм бил твърде голям егоист. Не знам. Или пък е нямало така някакъв катализатор, нещо да ме накара да живея. Не знам. Просто всичко протече толкова бързо с наркотиците, толкова като за един миг. Всички тези татуировки са отпреди, предполагам. Да. Всичко е отпреди. Аз бях и лишен от свобода, те са там. Беше си това? Да. Това защо? Защо? Заради Да. Парите, които съм се набавил по престъпен начин, са заминали за това, за наркотици. По престъпен начин? Кражби, грабеж. Зломъжийски неща. Такива грабежи, кражби, за да си доставям не само наркотици, нещата, които искам в живота. Аз съм искал тогава дискотеки, наркотици, защото наркотиците ми дават повече увереност. Иначе така, докато човек е тинейджър, поне съдейки по себе си, е стакан от комплекси. Това не ми е добре, не ми е добре, не съм много хубав, дрехите ми много ефтини, твати. И мангизите отиват там. За тези неща. Кой обра? Кой обрах? Един ли е, двама ли са? Семействата ви, близките ви, знаеха ли? Не са знаели. Винаги лъжи цял живот в лъжа. Това е. Живееш, правиш нещо, мисли си, че не си зависим. Мисли си, че го правиш просто е така заради кеф и това е. После няма проблем. Няма, ама има. Просто трябва да го осъзнаеш. Жена ти сега до тебе ли е? Не е до мен. Няма никой до мен в момента. Той е до Сам съм, други няма, да, той е до мен. Всички момчета сам сме заедно. Интерес на истината, да. Това беше точно на място един казвам. друг, защото всички сме минали по този път и знаем какво е.
когато дойде едно ново момче, просто знаем какво му е и знаем как да му помогнем в даден момент. Това е много важно. Това е даже най-важното според мен. Така живия контакт с тях, с хора, които са го преживели. Аз виждам, че има хора, които са били като мен, вече не са. Вече са такива, каквито аз искам да бъда. Добре, значи сега последното е това качване, да кажем, на съвсем накратко. Не като да не ми задавах. По едно време загубих абсолютно майка ми, баща ми, сестра ми, никой не ме търсеше, всички ме избягваха и въобще всякаква връзка бях изгубил с семейството си. До такова положение бях стигнал, че нито някой ме търсеше, нито приятели, въобще всичко изгубваш. Сам с дозата? Сам, да. Сам си, само единственото нещо, когато не мислиш за доза, това е когато спиш. А кой е по-страшният затвор, истинския или този, който сам си създаваш? Ами този, който сам се създаваш, според мен. Аз като се видях в огледалото една сутрин, бяхме с жена ми от тях, да ти кажа, видях един мъртвец. Бях сграбчен от зависимост и бяха смачкали, така ме направили на една пихтия. Та така. Сега вече съм освободен от тях. Вярвам, че съм освободен от тях. Времето ще покаже дали е така.